Ентусиазмът на САЩ по отношение на ангажирането на Китай през 90-те години на 20 век се основаваше на илюзията, породена от съчетанието на дългогодишните желания на САЩ за имперско или хегемонно господство на света и временният тласък, който получиха от разпарането на Съветския съюз, че това ангажиране ще превърне Китай в податлива периферия на САЩ, която с удоволствие ще произвежда нискотехнологични стоки с ниско заплащане за американския пазар. В началото на 2000-та година обаче висшите американски служители вече започват да подозират, че това желание няма да се сбъдне. Макар че Китай не желаеше да обиди САЩ, той беше решен да продължи собственото си развитие, технологично, икономическо и социално, за да създаде и поддържа своята сигурност и да повиши материалното благосостояние на народа си. Думите са на Радика Десаи, канадска политоложка. Повече за нея ще намерите в коментарите и описанието под това видео. Разбира се, там ще намерите и източника на тези нейни думи. А сега в момента именно това е един огромен проблем, че именно Китай иска да постигне нещо повече от това, аз считам, че вече го е постигнал, от това да бъде просто една периферна икономика, която да работи за Съединените щати. Съединените щати бяха много доволни от това цялото нещо, трябва да си признаем. В крайна сметка, изключително ефтина работна ръка, успяваха да произвеждат Съединените щати чрез Китай, каквото и както пожелаят, за малко пари и да го продават, разбира се, за стойност, която да им носи съществена печалба от цялото това нещо. Когато Китай обаче решава крайна сметка да надигне глава, да потърси собствен път за развитие, вече среща проблем. Среща това как ще проявявате някакви желания към китайско Тайпе, вече е Тайван, трябва да се върнете обратно и да оставите хората там да работят. Да работят за кой? За Съединените щати. Тайван, знаете, че това е един от най-големия производител на чипове в света и това е проблем. Няма значение, пак казвам, че тук говорим за държава, която е известна от името китайско Тайпе. Държава, която има историческа обвързаност с Китай. Тук въобще не става въпрос за това, става въпрос за желанията на един от хегемоните към този остров. Сега интересното за Тайван, това, което искам само да вметна като интересен факт е, че той до края на Втората световна война, Тайван е също и японска колония, някъде около 50 години, ако не се лъжа. Той е със статута на японска колония и там е останало, освен разбира се, че има силно долюбване към Китай от местното население, има една част от това население, по-малка, която има симпатии към Япония. Това, което разбира се трябва да знаете, че Китай и Япония са големи врагове, най-вероятно повечето от вас знаят, големи исторически врагове. Така че има и една друга форма там на разделение, която за нещастие може да бъде използвана от определени държави. Позицията на САЩ спрямо Китай става все по-враждебна и има за цел да предотврати възхода на Китай. С тарифите за стомана и алуминий на президента Буш, с обръщането към Азия на президента Обама, с търговските и технологичните войни на президента Тръмп, а сега и с новата студена война на президента Байден, допълнена с заплаха за военна защита на САЩ, които издигат призрака на борба с Китай с тайванското прокси, точно както в момента се борят с Русия до последния украинец. Именно заради това, когато го заговорим за Украина, много често се отваря и непряко въпроса за Тайван, защото случаят там е много аналогичен. По принцип, Съединените щати, вие сами разбирате, че това е техния начин на работа в геополитически план, чрез проксита, чрез държави, които да управляват като кукли на конци. Разбира се, това е старо колкото света, не е измислено от Съединените щати, но това конкретно е най-добре използвано и развивано от Британската империя. И Съединените щати, като едно производно на Британската империя, в крайна сметка прилагат този модел на управление на света изключително добре. Дори бих казал по-добре от самата Британска империя. Тук Десаи прави така една много хубава ретроспекция на това, което вършат американските правителства спрямо Китай, защото сега в момента много хора, които наблюдават процесите в световен мащаб и не са се върнали назад просто за да видят какво се е случило през годините, ще кажат, ами ето Русия, понеже атакува Украина и понеже Китай и Русия са в БРИКС, заради това се случва и това напрежение. Това напрежение, разбира се, както самата война в Украина, то си има предистория. За Тайван все още не е капнала последната капка, но като наблюдаваме процесите по света, какво се случва и как наистина вече съвсем малко трябва за да прелее чашата в определени региони, не е трудно да си представим, че в някакъв момент Китай просто ще изолира Тайван. Ще ги изолира военноморски и оттам нататък вече сами разбирате какво може да последва. Тук вече ще бъде интересен и отговора на Съединените щати. За съжаление, той в никакъв случай не можем да кажем, че ще бъде интересен по отношение на това да е някакъв положителен. Тук вече изкача и въпроса колко добре отвътре Съединените щати са подготвили Тайван за евентуална анексация от Китай, каква ще бъде реакцията на Япония,
Така че сложно е дори не само тяхната и тази на Филипините, защото знаете, че Филипините те на практика не са толкова далеч, а самите Филипини всъщност са доста силно военизирани от Съединените щати. Защото Съединените щати желаят да държат контрол над Тихоокеанския регион. И тук вече е голямото противоречие, тъй като Китай има силното желание и силните амбиции да направи абсолютно същото. САЩ обаче не се радват на лукса да дават воля на своята враждебност. Резултатите от десетилетията на ангажиране на Китай, които включват продуктивното преплитане на двете икономики чрез аутсорсинг и широко разпространената зависимост на САЩ от Китай в подкрепа на пазара на държавни ценни книжа, довела до Кимерика през 2000-та, не се отменят лесно. Те разделиха американската корпоративна капиталистическа класа на две рязко противоположни части, едната от които се възползва от враждебността към Китай. Очевидно, военно-промишления комплекс и части от информационните и комуникационни технологии, застрашени от китайската конкуренция, а другата от продължаването на тесните връзки с Китай, като например Nvidia, производителя на чипове. Всяка стъпка, която САЩ предприемат за да попречат на Китай, в крайна сметка ощетява тези последни корпорации, на много от които администрацията на Байден разчита за средства, за да бъде преизбрана през 2024 година. Това, което ми прави впечатление, е, че това отношение на американския елит към Китай наподобява на отношението на руския елит спрямо Украина. Защото там знаете, че пак се гонят паралелни интереси и заради това така наречената война в Украина се води по един, както казват някои анализатори, странен начин. Тук имате същото, едни бенефицират, т.е. печелят от това нещо, докато други са ощетени. И това, разбира се, е една предпоставка за сблъсъци вътре в Съединените щати на чисто елитарно ниво. Тук тя споменава за Кимерика, за която се говореше много така в началото на 2000-та година. Разбира се, тази концепция за Кимерика, както в предния цитат, който ви представих, тази концепция може да съществува само, ако е по следния начин. Съединените щати използват евтината работна ръка и прибират основния дял от печалбата. Разбира се, няма как един Китай да се съгласи на подобно нещо. В крайна сметка, китайците много умно изиграха цялото това нещо, защото те знаеха, че не могат да се противопоставят по-рано на Съединените щати. И вместо да надигат някакви безуспешни бунтове, да предизвикат някакви реакции в световен мащаб, които да ги окачествят като един грозен авторитаризъм, от който, разбира се, Съединените щати щяха разпечели страшно много, те изчакаха своя момент, развиха се паралелно с това, което правиха за Съединените щати, и в момента Съединените щати, аз лично не смятам, че има някакъв, кой знае какъв контрол над китайските процеси. Разбира се, държавите винаги ще зависят една от друга. Когато седнат големите на масата, в крайна сметка те трябва да се разберат какво и как ще делят. Но конкретно да си мислим, че този Китай онзи от преди 20 години просто е несериозно. Прочитам и последен цитат от ДСИ. Ето защо САЩ трябва както да разрушат отношенията си с Китай, така и да се опитат да ги поправят. Докато желаят да преследват целите си за световно господство или хегемония, въпреки че има все повече доказателства, че не могат, докато САЩ отказва да се примирят, че са обикновена, макар и са още много силна държава, не изключителна, предопределена да управлява света, това няма да се промени. Ако не друго, политиката на САЩ спрямо Китай само ще става все по-шизофренична. Това, което ще е необходимо за да се промени, някога се нарича революция. Думата може и да е станала старомодна, но реалността необходима за промяната се остава същата, независимо от това какъв нов термин ще бъде измислен, за да я обозначи. Сега тук считам, че ДСИ малко така подценява статута на Съединените щати, защото аз все още смятам, че това е хегемон. Да, не е хегемонът, но в никакъв случай не можем да кажем, че е една обикновена, но много силна държава. В крайна сметка това е една от двете основни ядрени сили, докато Съединените щати са държава с подобен ядрен потенциал, те никога не могат да бъдат обикновена държава. Същото важи, разбира се, за Русия и съвсем скоро същото ще важи и за Китай, тъй като китайците, знаете, какво отношение имат към ядрената енергетика, не само към ядрените оръжия. Освен че развиват своята ядрена военна промишленост, в момента в Китай се строят 60 ядрени реактора. Сами разбирате за какво говорим, за какво развитие, къде ще бъде Китай след едни 25 години, ако не се случи някакъв катаклизъм. Но предвид лицето сега, което виждаме от страна на Китай, не мисля, че това нещо е на дневен ред. САЩ, да, ще се опитват да внасят разкол между Китай и Русия, в самия Китай, в самата Русия, в крайна сметка това е част от геополитиката. И тук тя каза, че политиката на САЩ спрямо Китай ще става все по-шизофренична. Това е абсолютно възможно и това ще говори за невъзможността на Съединените щати да направят реална промяна, от която да спечелят. Тук тя споменава и думата революция. Революция в Съединените щати
в момента можем да кажем, че се очертава или че няма никаква такава, просто е много рисковано да се прогнозира нещо подобно. Те казват, че това е нужно на Съединените щати. Съединените щати е се изградило едно лице, което в световен мащаб предизвиква най-малкото недоверие и че това, което прави Съединените щати, е единствено да те използва. Това нещо би могло на практика наистина да се премахне чрез една революция, да се представи едно ново лице на Съединените щати, но тук говорим за промяна на всяко едно ниво. Икономическо, финансово, военно, отношение към Европа генерално различно. Просто наистина, ако това нещо се случи, без съмнение ще има изключително голямо отношение към останалия свят. Благодаря ви, че ме изслушахте. Ако това, което правя, ви харесва, абонирайте се за канала, харесайте видеото. За допълнителна подкрепа може да видите Patreon. Там има както безплатни, така и платени видеа, така че хвърлете едно око на канала и ако желаете, се абонирайте и там. Благодаря ви и до следващия път.